Здравейте, започва предаването Инфозона в ефира на телевизия Стара Загора. Аз съм Желязко Динев, ще сме заедно до 10 днес, понеделник 3 юни. С Енчо Енев ще говорим в първата част на предаването днес за резултатите от изборите и за това дали партиите още от сега взеха да надават, както се казва, за местния вод, който ще бъде несен. А с Иво Златанов по-късно в предаването ще представим новото му дебютно всъщност музикално видео. Ще си говорим и за пътуване, и за музика, и за поезия. Мисля, че ще бъде интересно. Останете с нас минутите до 10, темите от ежедневниците, както и прогноза за времето, заедно с някои от по-интересните акценти от културния афиш. Знаете, започна и поредното издание на фестивала Златната липа от интересен, по-интересен филм, така че има какво да се види със сигурност и там. Добро утро, казвам Ненчо Енев. Добро утро. Как сте, господин Енев? Благодаря, добре. Като в понеделник. Като за понеделник. Като за понеделник. Да пожелавам успешна работна седмица на всички наши зрители. И на вас, разбира се. Ако искате да с няколко така изречения да обобщите вашата гледна точка на това, което се случи на европейския вод и после вече да се опитаме да направим така кратка дисекция на партия по партия. Ами, общо взето, както на времето, като съобщаваха бюлетина за нивото на река Дунав Сан-Жанжман без промени, аз специално не изпитах така никаква изненада никъде, нисък интерес към изборите, ниска активност на избирателите. Това беше и друг път. Разбира се, този път беше по-ниска от предходящите избори, които сме провели вече за Европейски съюз, за Европарламент. За мен изненадата на ГЕРБ не беше неочаквана, беше очаквана по-скоро, неочакван беше размера. Победата на ГЕРБ. Може би тя изненада е самите ГЕРБ. Нали? Аз очаквах победа с 3-4% максимум, но се оказа, че е далеч по-голяма разлика между следващия БСП и ГЕРБ. Иначе, обновения ажиотаж около всички избори, горе-долу пак всички се опитаха да кажат, че са победители. Това е традиция българска, дълбоко вкоренена в кучета практика. Как така успяват всеки път? Ето, гледат пак положителното. От тази гледна точка, ако и ние хвалим един поглед, ще кажат, че гледат положителното въпреки негативите. Ами гледат положително, все пак ще взема за пример БСП, макар ще едни отнесох много критики от мои съпартийци за така за критичното им отношение към преминалия избор. Сега, не можеш да кажеш, да, ние сме добре, понеже за БСП говоря, понеже събрахме еди колко си повече гласа от предния път. Значи така, ако се тръгне, всеки ще намери нещо позитивно. Въпросът е, че избора е една битка, в която заявяваш цел, явяваш се, постигаш или не постигаш целта? Така, а целта заявена от БСП беше победа. Победа, беше абсолютна победа и обявяване на кръстоносен поход срещу ГЕРБ, чак с предизвикване на извънредни парламентарни избори. Считате ли, че всъщност това, точно тези послания не бяха като че ли една от основните грешки в тази кампания на БСП, да се опита да преобърне европейския вод в вътрешна борба? БСП направи много грешки. Аз имах вече така възможност да ги коментирам. Ще кажа само някои от тях, например. Грешка беше избрания агресивен тон на кампанията. Беше груба грешка. С една ремарка върху това, че към този очевидно избран нарочно от централата на БСП агресивен тон се прибави агресивната риторика на Елена Йончева, която в никакъв случай не допринеси за допринеси, но за ниския резултат на изборите. Значи, българина така е устроен, че когато се говори агресивно на политическо ниво, той изпитва един подсъзнателен страх, тая агресия в говорене, да не прилича към агресия в всекидневния живот, нали? Към сблъсъци, към бъркоти, към безпорядък. И затова това нещо го отблъсква. Другата грешка беше, че се говорих откровени глупости, като например кампанията на БСП, говоря, в риторите на БСП, че ще искаме изравняване на средната работна заплата с тази в Европейския съюз. Значи, средната работна заплата не е пожелателна величина. Тя е резултатна величина. И зависи от производителността на труда. Когато ние достигнем, да кажем, обществената производителност на труда на Германия, на Белгия, на Франция, тогава може да претендираме за такова изравняване. Но преди да се постигнем тази производителност, значи ние на практика говорим нещо, което не може да стане.
И по този начин може да се каже, че вкарваме заблуждение слушателя. Третото нещо беше самия тон на Корнелия Нинова. Той беше доста остър, доста рязък и нямаше нищо общо с дипломатичния тон, на който разговарят политиците. Пък и лидерите на партиите с своите избиратели. И четвъртото нещо в цялата кампания, така, което на мен ми се струва, че пообърка малко нещата, това е, че прекалихме с обещанията предварително. На второ място, освен че прекалихме с обещанията, на второ място говорехме критично и критикувахме, но не казахме какво ще направи БСП, какво предлага ново. Защото народа не го интересува апартамент гей толкова много, отколкото какво ще стане, ако еди кой си спечели мнозинство като група в Европейския съюз. Това нещо липсваше в риториката. Така, като казахте за тона на Корнелия Нинова, сега е съвсем друг. Седмица след вота и след резултатите. Това, което поиска тя от Националния съвет, вот на доверие ли е с този ход с оставката или е нещо друго? На практика е вот на доверие, според мен, защото когато си подаваш оставка... И се кандидатираш отново. Оставка се подава като оставка, а не с презумцията да се явиш след това отново, като използваш механизмите на избор на председател, да се надяваш, че пак се появиш начело. Тук дано да бъдат разсеяни моите страхове, но тук се заформя един цикъл, както при Станишев. Станишев загуби около 10-12 избора, нито един път не подаде оставка, накрая замина за Европа, уреди се лично положение и сега вика да живее труда, нали, оттам от Брюксел. Също това, той няма нищо общо с труда, особено с дневния труд. Той е друга категория вече човек. Разбира се, че това нещо не е нормално и би трябвало Корнелия, ако подава ставка, да пойде, наистина ставката се оттегли. Тъй като при нея вече регистрираме втори избор, загуба на втори избор, след избора за парламентарните избори, които бяха след избора за президент, и то губим два избора при положение, че победата беше поднесена на типсия. Значи при първия избор на лице беше еуфорията от избора на президент, от който БСП не се възползва, не можа да го разчете правилно, не можа да го употреби правилно и загуби изборите. Сега след този шумен скандал, който пак друг ни подаде, така да се каже, свободна Европа, той не е заслуга на БСП това разкритие, ние пак останаме и то на страхотна дистанция. Да, страхотна разлика зад ГЕРБ. Повториха ли се някои от грешките на кампанията за парламентарния вод преди две години и сега? И питам ви, защото казва, че мъдрите хора, нали, се учат от грешките си? Не, БСП не се учат от грешките си. БСП обичат да правят грешки на база на старите грешки. За съжаление, това като че е някаква такава традиция. Нищо не се повтори. Всичко беше ново, но повтаря се това, че партията постепенно се дренира от свежата си кръв. Партията разчита повече на твърдото ядро и това е нещо, което тя може да мобилизира. Успя ли обаче да го стори за тези избори? Да, за разлика като че ли от ГЕРБ? Ако говорим за твърдо ядро, да. ГЕРБ като че ли успяха ГЕРБ, разбира да се. Мобилизират по-голямата част от него. Освен това е ясно като че ли, че и ветрилото около ГЕРБ е по-голямо. При тази ниска активност избирателна, очевидно, сблъсъка беше сблъсък на твърдите ядра. Доколкото изборите могат да бъдат наречени сблъсък, разбира се. Избор на твърдите ядра, очевидно, ГЕРБ успя да мобилизира много повече твърдото ядро, а твърдото ядро на БСП не отговаряше на неговия капацитет, неговите възможности. И причината за мен това са противоречивите сигнали, които излъчва централата с това разделение в партията. Оттам идва разделение в твърдото ядро, според мен. И аз не виждам тенденция това нещо да се оправи. Значи, много неща трябва да се оправят в БСП, трябва да изчезне това противопоставяне, което е изключително сложна политическа задача. При наличие на тези приказки, които се изговориха, на тези заклинания вътре в самата партия, настроиха се хора един срещу друг, настроиха се даже като политически противници, а не като са партийци. Сега връщането назад ще бъде много трудно. Добре, все пак Станишев попадна по един или друг начин в листата.
това бяха като двете основни линии в и крила в БСП. Защо не успяха въпреки това да се консолидират? Станишев нямаше място в листата. Тоест, вие смятате, че първият вариант на листата, който бе предложен от Корнелия Нинова, беше по-добър. Да. Нямаха място и някои други парашутисти в листата. Кого визирате? Ами, някаква дама, даже не си спомням името от Лондон, някъде, в която каза, че не била българка, била европейка, па после българка. Аз народност европеец не съм чувал още да има, виж, българин съм чувал. Непозната на никой, неизвестна. Другия парашутист президентския, Иво Христов, нали, който някой обърка с професор, Иво Христов и гласуваха за него. Втория човек преди това, някой си Витанов, който също не знаем да е някаква известна, ярка фигура в БСП. Беше много странен състава на листата. За мен беше непознат, представя си кой е бил за баба Пенка от Розов кладец, да речем. Нали. С този избор на листа, избора на Станишев беше повече доказване на противниците на Корнелия Нинова, че тя не владее положението в Националния съвет на партията. Тоест, значи не само ще ни въщеше, а ние ти го натресохме, нали? Но сега ще му изберем и ще му направим преференциалния вод, за да натрием съобразно казано и на председателката. Какво? Това, да? Какво очаквате, какви месеци очаквате летни за БСП и тези турбуленции вътре в партията, този процес, който сега започва по избора на нов председател, в навечерието на местния вод на есен, няма ли да попречи? През летните месеци ще има близане на ране, тъй като те не са политически активни месеци, нали? Не знам, дано ще направят съответните изводи и анализи. Аз се съмнявам в това нещо, че ще бъде направено честно и коректно. Т.е. противопоставянето смятам, че ще продължи, дано да ме опровергае някой от централата. Смятам, че БСП ще отиде по същия начин на общинския вод, който ще бъде много по-сериозен, много по-сериозен указател на това в какво състояние, в каква кондиция е партията, понеже тогава активността ще бъде по-висока. Ако и тогава не успеем, ако не успее БСП тогава, нещата стават много сложни. Не само, че няма да има право да иска, морално право да иска непредсрочен вод за парламент, но и сериозно ще трябва да се замисли за собственото си статукво и то вътре в партията. Как да се преодолее тая огромна бразда, която е издълбана между, както ги нарече Нинова там, между старите, да речем, образно и другите, по-младите, на която ушкам тя даде път. Само, че при тези старите има много опитни хора с много възможности, това число икономически. Изглежда някой това нещо не го отчети и сега си бере плодовете на късогледството, на политическото късогледство. Изненада ли ви ниският резултат на АБВ и като цяло на левите партии, защото слагаме тук и, разбира се, БСП? Абе, вижте какво, ако имаше нормална активност пред гласуването, мисля, че АБВ ще излезе с повече проценти. Не знам дали пак ще да класира човек в Европейския парламент, но тук този вод е малко заблуждаващ, тъй като много малко бяха избирателите, които се явиха на предурните да гласуват. Смятам, че има по-голям потенциал. АБВ, разбира се, не такъв, че да застраши статуквото на другата лява партия, на БСП, която кой знае защо не признава никой от политическото окръжение. Нито левите партии, нито десните. И там възниква един въпрос. Аз писах тия дни по него, с кого ще управлява. Това питах и председателката тук, когато беше на участие. Какво ни отговори тя? Ами тя ми отговори много странно. Така с една въздишка първо каза, ето пак се това напитат, нали? Ами каза, вижте какво, първо не знаем кой ще се яви, второ не знаем кой ще влезе и трето, решението ще го вземете ви, вие ще решите с кого да управляваме. Аз смятам, че това е, бе оказано политически безотговорно. Не бива да се злоупотребява с пряката демокрация, висшия, т.е. Националния партиен съвет, изпълнителното бюро и лидера на партията са избрани за това да поемат политическа отговорност. Значи, ако ние масата от партийството вземем да поемем и тяхната отговорност, аз питам, защо ние тогава
той е върховен орган на управление на партията, който освен да създава напрежение, се кара по улиците, трябва и ние да му поемем отговорности. Това не беше сериозен отговор на въпроса и за мен показват две неща. Има две хипотези. Едната е, че сме абсолютно безхаберни с кого ще управляваме, което вероятно не е вярно. Другата е, че не сме свободни ние сами да се изберем избора, че някой ни влияе от някъде. И то сериозно. Нямам друго обяснение. Иначе такъв отговор не прави чест на един лидер на партия. А с понякога думи, ако искате за ВМРО ли са приятната изненада, гледайки резултата, чисто като проценти, тъй като ако ги представим като гласове, да, и на ГЕРБ, и на БСП, и на ДПС, сега вие сте прав, че всеки опитва по някакъв начин да изкара позитиви, да представя пред обществото, че едва ли не е победител, но ето ВМРО... ВМРО са наистина приятна изненада. Каквото да се говори сега след изборите за купени гласове, там разни цигански вождове, гледам, че излизат с изявление по мас-медиите, че бил вота манипулиран. ВМРО в интерес на истината представя своята политика на национализъм, мисля, на премерен национализъм, на меднационализъм. В ВМРО няма такива резки изхвърления, както при Валери Симеонов или при лидера на Атака Волен Сидеров. Неговият национализъм е един приемлив за българи национализъм. Той не навежда на мисълта за сблъсък, за междуетнически сблъсък, въвежда, т.е. кара избирател да мисли в плоскостта, да, хубаво е като баланс да има и такава партия и аз мисля, че от това спечели. Освен това, успяха да прокарат и добър мажоритарен елемент, да, в тяхната листа, да, и с Ангел Джабас, който очевидно, да, се харесва на избирателите. Да. С такива аз нагласи. Аз не го харесвам, но избирателите... С такива нагласи, да, имам предвид. И добавяйки генерал Шевиков, да, също интересна фигура, и атрактивния Андрей Слабаков. Да. Да. Когато ще гледаме като евродепутат. В аз мисля, че Слабаков ще бъде интересен те първа с неговите прояви в Европейския парламент. Той е човек, който не си крие мнението, обича да казва всичко пряко, директно и мисля, че ще се хареса на българите. Демократична България? Там стана нещо случайно, според мен. Гласуваха хора, които... Има там някаква група от 30-40 хиляди души, които са за дясна политика. Дясното в България няма шансове. В така бедна държава дясното няма перспективи. Тъй като... Макар, че слушах... трябва да го има. Да, слушахме и Радан Кънев, който каза, че това е новата алтернатива. Очевидно, вече има нова алтернатива и това е демократична България. Аз и ги усещам много като алтернатива. Не знам много още са алтернатива. Те не могат да се мерят изобщо с ГЕРБ и с възможностите на ГЕРБ, нали, които има. В това отношение ГЕРБ изградиха много стройна система. Аз бих казал, че ГЕРБ е използвало партийното строителство като наука на БКП. Там системата е строго иерархична. Знае се кой взема решенията, знае се, всеки си знае мястото. И като се прибави към това и партийната дисциплина, се получава един политически субект, който е така предвидим в постъпките си и в действията си. Човека с решенията в ГЕРБ взе трудно, предполагам, и за него самия решение, да се лиши от присъствието на ръководни и ръководните функции на Цветан Цветанов. Веднага след изборите. В личен план, вероятно, и било трудно. Те отдавна работят с Цветанов, още от МВР, след това и бяха заедно в Софийска община, но той нямаше друг избор. При този скандал, който се завихи, смеят врат, че Борисов взе най-точното решение. Кастрене до дъно. На всичко, което е обляно в корупция, се кастре от дъно или пък се вали с корените. По този начин той показа на българ, че няма да се церемони с никой, дори с авторитети като Цветанов, които бяха заявявали, че тях няма кой да ги накаже. Оказва се, че има кой да ги накаже. И мисля, че той успя да превърне пасивите в позитив, в активи. Успя да превърне политически негативи в политически активи. Бойко Борисов с тая масова акция, която предприе, да речем, както някои италианци бяха на чисти ръце. Слага ли този ход на Борисов край на спекулациите, че едва ли има две много сериозни крила в ГЕРБ, едната на него, едната на Цветанов, и
за много сериозната роля на Цветанов. Едва ли не преди няколко години да се чуваха и изрази от рода, че партията отива в ръцете на Цветанов и така нататък. Чак до крила не вярвам да се е стигнало. Вероятно има отделни екземпляри, индивиди, които са несъгласни с някои неща или пък неудовлетворени от позицията си в партията, но смятам, че това е нещо пренебрежимо малко. Смятам, че Бойко, той го доказа, държи здраво партията в ръцете си и няма нищо изненадващо, прежде още той със създаването каза, аз ще говоря, аз ще казвам, аз съм човекът, нали? Да си знае всеки място, който го членува, да знаеш, че членува в такава партия, в лидерска, и това беше често от негова страна. И той поддържа тая политическа линия на поведение в момента и затова никой не му се сърди. Всеки знае къде е влязъл. За финал, разпределението в Европейския парламент на партиите, някои нови политически формации намериха място вътре. Да, тая тенденция да започва да расте, да расте гласа на националистите, за националистите. Зелените също са. Зелените, да. Зелените са припознати по мнението на някои анализатори, тъй като социал-демократите лявото е изключително слабо и залечено. Целият пес там начало с Станишев, на Запад препознават, изглежда повече зелените като социалната альтернатива на пес. И от това получиха според мен те тласъка в техния вод. Нали. А националисти смятам, че това е тенденция и тая тенденция ще продължава да расте. Нали? Макар, че се правят опити за дискредитация, за потискане, за по задушаване, но мисля, че няма да бъде спрена тази тенденция. Последен въпрос. Наистина след минути, буквално може би до час, Тръмп се очаква да пристигне в Великобритания. Ще се срещат и с парламента има среща, и с кралицата, разбира се. Какво да очакваме всъщност от тези разговори? Той няма кой знае какво да постига в Англия. Англия винаги е била патерицата на Съединените щати. От историята. Изрази подкрепа към решението. Изрази подкрепа и даже даде едно кълбойско предписание или съвет. Нищо няма да им плаща на Европа. Какви сте, те са много. Ако не ва устрова, излизат и да си гледат работа, типично по кълбойски, по американски, но може пък и да е прав. Може да е прав. За като ни ти осигуряват, нали, това, което ти си предложил. Предстои да разберем. Да, предстои да разберем. Да. Благодаря за това участие. И аз благодаря за поканата. Ние ще видим един рекламен блок, после се връщаме в студиото, останете с нас.